Здравейте хора! Вчера си получих кашона с добавките и леченията и там каквото трябва да взимам. То от понеделник почвам, както и минавам на противогъбична диета, което значи никакъв хляб, никакви картофи, никакви моркови, нищо сладко, никакви гъби, никакви млечни, никакви плодове, освен дребни плодове от рода на боровинки, плюс никакви храни от тези, които ми дразнят и т.е. имам непоносимости, но те без това влизат във всички тези групи, които изброих, като освен самата диета имам изписано Candy Stop. За съжаление, сега всичко ще се вижда на обратно на какво правя. Това е екстракт от семена на грейпфрут, което действа противогъбично. Тъй като обаче имам и две гадни бактерии в червата, ще трябва да пия антибиотик, който на вас ви е познат като бисептол. Триметопримсов метоксазол. Една седмица и да се надяваме да не влуша гъбите с него. Доктора ми е изписал също специфични пробиотици, като този включва Saccharomyces cerevisiae boulardii. Това е вид дрожджи, които всъщност са полезни. И Lactobacillus rhamnosus, който пак е специфичен пробиотик. Освен в червата много добро, специално рамносус дава много добро влияние в гениталиите. След това също така имам един курс начален от 24 дни с Санопал. Санопал, това е в два варианта, син и червен, като се започва с червения. Вътре имаме вещества, които спомагат за функцията на митохондриите, за да могат те да произвеждат достатъчно енергия и така реално и човек да има повече сила. Като вътре имаме алфа-кетоглутарична киселина, 5-хидроксиметилфурфурал и всички други неща са просто стабилизатори, т.е. това са веществата, които нас ни интересуват и действа против оксидативния стрес. Така, след това имам още пробиотици, Симбиолакт, не знам дали го има в България, но в Германия също го има, в Испания също го има. Тук имаме Lactobacillus paracasi, който също е за гениталите, значи той се сравня с двата са много важни за тази женската част. Lactobacillus acidophilus, Lactococcus lactis, Bifidobacterium. И това е така комбинация от Lactobacillus и Bifidobacterium. Специфични неща обаче. Така. След това имам цинк пиколинат 20 мг. Предписан. Също така, поради това, че миналата година съм пила много антибиотици за всякакви инфекции, общо взето съм избила някои от важните бактерии. Сега да кажем, че червата ни са пълни по принцип с ешерихия коли. Лошо е, когато тази ешерихия навлезе в друг орган или друго пространство, което не е червата. И следователно имам пак се води като пробиотик колибиоген. Тук обаче имаме само ешерихия коли вътре, под формата на капки, за да се възстанови баланса в червата. След това имаме Симбиофлор 1. Това също го продават и в Германия и в Испания. В България не съм сигурна. Тук имаме Enterococcus fecalis. Много хора познават бактерията, за която им причинява пикошни инфекции, примерно. Извинете, още се оправям последствията от грипа и още покашлям. Enterococcus fecalis също по принцип е нужен за червата.
Също така, тъй като витамин D ми е под всякаква критика и изобщо не знам дали ще можем да го дигнем, защото при лаймската болест са блокирани рецепторите за витамин D и на 80%, изобщо не знам. Но ще се опитваме и пак имам предписани капки витамин D3, които може да си вземете каквито и да са капки, не е нужно да са тези. След това имаме екстракт от ува урси, тинктура. Това помага за бъбреците и за ливния дренаж. Следователно това трябва да ми помогне да изхвърлям някакви неща, като токсини и други. След това имам Phytobox 3. Значи тази серия са от 1 до 9 или до 10 или нещо такова. Имат много различни съставки в най-различни комбинации. Специално номер 3 е за детокс и вътре имаме няма да мога да преведа всичко, най-вероятно. Хлорела, екстракт от синя или черна боровинка. Да, имаме най-различни. Реално от боровинката имаме различни екстракти, артишок, салвия. Знаете какво е салвия? Мисля, че знаете. Да. Див чесън, памуклика и още едно, което не мога да го преведа. Но това е нещо, което е за детокс. След това имам още един пробиотик, който е по-специфичен и е с вече много специфични лактококи, лактобацили, интрококус и бифидобактерии. Просто имат самите бактерии номера и просто това е нещо много специфично. И така. Защото реално сега целта е да оправим червата, да оправим гъбичната инфекция, да засилим имунитета. Така, след това ми е предписан орнитин 500 мг и това е защото имам повишен амоняк. Орнитина помага за неговото извеждане. Повишен амоняк не е добре, защото значи мозъчно възпаление. След това имаме куркума, което, както знаете, е противовъзпалително и освен това разрежда кръвта. И застави и такива неща. Витамин B2, защото съм в сериозен дефицит. Той е противоинфекциозен, т.е. много е важен. След това имаме екстракт от босвелия. Не знам на български дали по друг начин, дали си има друго име, сигурно си има, но не го знам. Това е за ставите и за белите дробове и за червата. Фактор за трансференция, това е някакъв имуномодулатор или стимулант. Не знам точно как да го класифицирам. По-скоро модулатор. Значи това е комбинация от бета-глюкани, лактоферини, коластра. Имаме елкарнитин. Това пак е нужно за митохондрите, изобщо за метаболизма и за продукцията на енергия. Имам специален магнезий. Сега работата с магнезия, не знам, ще трябва май да направя част 2, защото вече имам 9 минутно видео, няма ми позволя че в Facebook.